И да не си забравяйте личните карти. Иначе на пясъка ще спите. А, майсторе. Ти отиди, скочи. Питах другаря Гълъбов. А, как е той, как е? А, добре. Нещо камината му пуши, да се ядосва. Еми, ще се ядосва. Така е. Като не са виждали камина, ще се ядосва. Ага, я. Айде, домай сега, пиле. Унези ми изкривиха стената на банята, майсторе. Ще ме затрупа. Еми аз ти казах да почакаш до есента, пък ти, а? Ама, майсторе, сега. А, значи ти заминаваш. Нали щеше да дойдеш на вилата? Питай, ако не вярваш. Веске, ей гона, Спиро не вярва, че не си била на море. Зарязваш ме и заминаваш на курорт. Ти като ходиш по чужбините, аз питам ли те, а? Е, и ние имаме право, ако да не сме чиновници. Да разчитам ли за есента? Разчитай. Аз? И ти. Добре, чао. Майсторе? И ти ли? Не мога бе, човек. Нямам 100 ръце. Ама... Ще ви оправим всички на есен. Шосето е чисто. Е. Чичо Киро каза, че съм по-добър от тебе. Еми, тогава нека Чичо Текиро ти даде. Той каза, че нямаш рефлекси. Е! Той нали има? Веске, не се пипкай. Ей, Марангели, ида. Точно сега намерили време за ремонт. Е, стига де, ти си за държавата мислиш. А кълморе. Сега можехме 100 пъти да минем. Ало, колега! Ба дай малко назад! Назад, викам! Назад, дай малко назад!
Старшина Кръстински. Е? Еми... Глобявай. Пращай ме на проверочен. Вземи ми книжката, ако искаш. За къде бързаш, бе, главо? За Пирогов ли? Ракери, сърцето ли? Спокойно, бе. Спокойно, гражданино. Спокойно. Ух. Спокойно, бе. Няма спокойно. Ами, ако беше минал влака, малко по-рано нека има. Моля ви, гражданино, успокойте се. Човек на години си. Уф. Заминавай. Молим. Заминавай. Чуваш ли, какво ти говоря, бе? Само така. Видя ли? Рангеле, гледай, гледай! Няма какво да гледам. Това е кемпинг. Знам. Едно време мускали, дисаги, а са кемпинг, перкинг. Аз като ти перна един ще видиш. А ако не беше баща ти на върба, щеше да идеш на море. Ай, дучи, другаро началник! А, тъй ли? Не ви е срам да крадете от хорския труд! Я, аз тия ще ги закарам в милицията. А ти иди да видиш оная кола там, ко правиш? Слушам, другаро началник! Айде, смене! Тръгвай, смене, тука! Хвърляй дилите! Моля, багажник. Багажника. Багажника отворете. Дините, къде са? Молим. Къде са дините? Вески капак. Без малко да стане грешка. Няма, няма... Моля? Няма да го построим скоро, няма. Той ти го казвам аз, баш майстора. Старшина Михайлов, извинявайте. Ние сме свикнали се контрата у нас, деве. Нейс. Селендури, мене ще ме минат. Веске, музика.
и със тях ме закле да мълча. Абракадабра, абракадабра, магия и магия. Беше изкарал малко курсови. А не само, дай да карам. Какво му стана? Стана, мое такова, шарено. Само ти ми липсваш сега. Дай пак, излез! Гледай сега. Ай, свали капак! Мъчи си, мухлю! Как може да се родиш такъв сакат? Бутай! Махайте ли, бе! Ко стоите като паметници? Какво става, колега? Закъсахме. Не пали. Ключевете. Няма и да запали. А! Въже, имаш ли? Нямам. Уж сме софиянци, ама не си тарикат. Отде! Не съм, не съм. Ние сме рабочи клас. Добре, на море ли? На море. Онова съндъче, виждаш ли го? Извади въжето оттам. А сега закачи го. Качни го, де. Ти кой запаш, бе? Я на тука. Не съм, ама ще се убия. Абе, кой ти даде книжка на тебе, бе? Аде, кой? И аз това питам. Ами сега кой ще плаща? С
Сигурно аз трябва да плащам. Така ли? А? Добре. Чакай, молица! Ти майка ти, брат! Не, не, чакай. Не, аз му правя добро, а той... Не. Чакай! Ама и между софиянците имало големи серсеми. Има. Големи серсеми. То повечето сме от селата, ама има. Дръж. Какво запаш, бе? Стегни се малко. Хайде, стегни. Ти стой тук и наглеждай. Ей тук, Вески. Ей тук, подпри се. А, така. А, така. Вода или антифриз? Еми, има ли значение? Няма. Вода или антифриз? Вода, вода. Тогава вода. Вода. Ало, другарио! Моля ви се, другарио! Аз още не съм свършил. Къде бос престрените? И това би било, другари. Сигурно сте редовни членски си внос. А че стои болна женица тука, а? А като е болна да седи вкъщи. Жалко. Не съм очаквал от вас. Хайде ни, софиянци, да мрем! Другари, начало. Ало, Карабойко? Да. Карабойко, слушай. Държи всичко и оправи чужденците. Хайде. Добре, шефе. Разбрали, чули? Добре. Спокойно, спокойно, търпение. Сега ще се върнете на спокойствие, човека, бе, другари. Другари, началник, аз имам болен. Разбирате ли? Иди до мето. Не, искам да обясня. Къде ме намира най-зле? По-човешки да се разбере, другари, началник. Моля ви се, бе. Моля, моля, моля. Ей там, там. Ей там, чакай среда. Аз съм при началника. Началника има определени часове. Ай! Не важи. Нека да уредим въпроса по приятелски. И български, разбирате, не може. Има тук чужденци. Ред има, ви казвам, най-се да разберете. Началство. Началство. Ви да не сте биш боксер, а? Не, аз съм баш майстора. Цяла София ме знае. Другар Карабойков, дай се ръката. Добре, ма по-леко ей. Ей, другарю Карабойков! Извинявайте, извинявайте. Да. Sorry. Как беше... Една минутачка, да. Alright, alright. Ще търси Сончо. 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 Карабойков, кажи. Драги клиенти, искайте от приемчик контролярите да ви попълват всички реквизити в поръчката. Това е тяхното задължение и във ваша полза. Всички коли, които влизат за ремонт, гарантиран преглед, в автосервиза трябва да бъдат задължително чисти. Абсолютно е забранено влизането на клиенти в автосервиза
и работните полета. Сончо! Защо да давам грешни пари за хотела, когато можеш да ги вземеш ти? Не мога днес. Утре! Ама никак ли си социален, значи? Другите ме обещаха за днес. Ама нямам скоро цел. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Неща, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямам етап. Извън. За днес стига толкова печалби. Сончо! Сончо, моля ти се! Значи не може по-рано, а? Не може. Соне! Утре точно в 9. Ама точно! Моля се! Кво правиш тук, бе? Место да вариш с мен, да видиш как ги ойдордисвам, ти се моташ насам натам. Уф, 100 души приредих. Ти знаеш кое нещо е живота. Никой няма да те покани да седнеш на масата. Трябва сам с зъби и ногти. Тръгваме ли? Да, хукнахме. Той е да не ти да се шматкаш само по магазините и да харчиш. Айде! А как ги изкарвам, а? Кич не ти пука. Да. Някой да ме е търсил? Никой. 231. Заповядайте. Да? Да. Да. Отказва. Добре. Добре де. Моля ви, другарю. Да, вие, елата. Освободиха апартамента. Какъв апартамент? Апартамент? Не знаете ли какво е апартамент? Аз ги строя тези. Ами тогава. Колко струва? 20 лева. Молим? 20 лева. А, спи си ти в него. А, ваша воля, както искате. Вземам и го ние. А, не, заете. Как заед? Ей, заед. Тогава ние какво ще правим с нашата първа брачна нощ? Че откъде да знам аз? А знаеш да се жениш. После ще платите. За колко нощувки? За една. Утре вземам мусквето и беш. Попълнете и при мен с паспортите. Ясно. Дядо ми Бог да го прости, ми казваше. Рангелчо, носи си новите дрехи, да не ти ги носи друг. А не, Смолев не може. Рангел... Да... Ау, че хубаво, рангели! Бе, хубаво, ама... Много ти разбира на тебе тиквата. Или, бе, какво стана с апартамента? Дойде ли певицата? Каква певица? Някакви софиянци се намъкне. Добре. Ние като сме софиянци не сме ли българи, а? Това е майтан, бебайно. Айде, де! Айдуци, 20 лева. Здрасти. А, нямам дребни. А, Сончо. Започваме, нали? Молите се. Ало, софиянеца! Изгоряла ти е гарнитурата. Каква гарнитура? На главата. Ей, сакво? Трябва нова. Нова, слагай ти, че съм тръгнал на курорт. Нямаме. А? То може да има в склада, но магазинера изчезна на някъде. Ако е отишъл за шарани... Само магазинера ли има ключ от склада? Питай началник или другаря Петровски. Началника тук ли? Не знам. Ам Петровски? Не знам. Кос, още един, долу гащите. Айде. Размазаха ни. А, не, басма ще ви цепи. Капо, кварта и два белота. Момчета, кой от вас е Георгиев? Никой, търси го при другаря Петровски. Точно той ми трябва или началник? Като откриеш Петровски, лесно ще намериш началник. След което ми се обади. Али да да. Thank you.
Ало, другарче! Колегата от другия район. Ало, другарче! Колегата от другия район. Здрасти! Началника! И после заека като зла. Ало! Погарче, ало! Плащай, моля. Три шишета бяло вино и порция луканка. Луканка не сме виждали от 3 месеца. Ама не, става дума. Е, за оная маса там. Що ни каза веднага? Готово. Това е от мене. Мой приятел от София, запознайте се. Приятно ме е Рангел Башмайстора, мерси. Рангел Башмайстора ми казват. Рангел Башмайстор. Иванов. Рангел Башмайстора. Петков. Рангел Башмайстора. Сядай. Другаро начало. Тръгнал съм на курорт, а Москвето закъса. Ще го правим, ще го правим. Слушай, къде е началника? Имам среща, а пък него го няма. Началника ли? Е, питай оне. Те са приятели. Ало, другарю, ало! Разбрахте ли се? Абе, той глух ли е? Глух е, а. А, здрасти. Здрасти. Шефа. Кажи ми ти да ти кажа и аз. След пиячка пиши го 3 дни бегал. Твоята е лесна, нали, Бебовка? Добро утро, Мими. Какво ще обичате, моля? Па ти не ме ли позна? Пък аз ти запомних именцето. Да. Ми, с нощи нали чу шефа? А пък сега никакъв го няма. Кой ще отвори склада? Извинете, но аз с нощи бях малко настроени. Мими? Да. Готово ли е? Да нямам 100 ръце. Хей. Вие какво търсите тук? Аз съм личен приятел на началник. Началникът замина тази сутрин за Кърджали. Не думай! Заедно с другарката си на сватба. Той ми определи среща за 8 часа. Метнал ви. Такива работи между приятели често се случват. Защо ви е? Трябва ми гарнитура за глава. Москвит 408. Нямаме никакви гарнитури. Мими. Е. Докато не свършиш никакво мърдане. Добре де. Да не го вържиш като вчера. Абе, Мими, кой е той? Ужасен тип. Главният счетоводител. Малко са ми моите грижи, ми съм тръгнала и чужди бакии да оправям. Ако ме уволнят, ти ще ми търсиш работа. Готова? Ти само кажи. Ще плащам по 10 лева надница. Нека са 15. Само на строежа да ми седиш. Ама като на гимнастика. По-бански. Зарежи ги началниците. Тебе ще те оправи само Алексей Бебов. По-факер от него в сервиза няма. Ако искаш да му се обадя. Ма моли ти се, душо! Само, че при него частно. Подпалим по едно слънце пък. Що се рекал? Само се трай.
Моля ти се, не съм дете. Защото знаеш ли какви мошеници и клеветници има. Само гледат да им паднеш и окото им не мига. Опасен народ, ей. Опасен, не, ми опасен. Остави, остави. Да настане нещо, че цяла седмица ме мотаят. Бебо Алексиев, така ли? Алекси Бебов. Алекси Бебов. Айде. Нищо, Рангеле. Какво да правим, кът си нямам късмет? И аз казвам нищо, Веске. Да сме живи и здрави. Морето не е локва, се свърши. Таман, ще прикопаеш градината, ама не сама. Ще го накараш да ти помага. Без мене. Ама и без мене. Ако много знаеш, ти спра пенсията. Хай, ставай! Да, да. И да не забравиш да кажеш на Киро, да ми прати пари, че много се охарчих. И да се обаждаш. Ти кво са нацупил, бе? Остави го, Рангеле. Мъчно му е за морето. И на мене за много работи ми е мъчно, ама никой не ме пита. Хайде. И да не забравиш да кажеш на Киро. Чао, Рангеле. Още два големи коряка. Да. Порция луканка за мене. Браво, да. Маргарита! И това. Браво! Солени бадени. За мимето. Солени бадени за мимето. Пардон. Айде, нема нужда. Моля ти се, поръчай ме един кент от дългите. Тези не мога да ги пуша. Веднага бе душо. Ало, мой човек. Ясно. Два по 100 ме такса, 5 звезди. Един коняк, ако беше. Мими, той е голям чешит. Отваряш ти двойна работа. Откина ми се ръката, а те викам. Аз сега бегай да донесеш една кента от дългите, а ти дойде акъла. Веднага, шефе, веднага. Здрави, меменце. Здрави. Ай, Бог доброто. Житно вякващия номер на Грозев, дансингът е ваш. Моля, танци! Ай, за устенца! А така? Па ти още нищо не знаеш. Искам да кажа какво направих за тебе, де. Разчистих терена. Сега, ако речеш, качваме се на Москвето и кефти Варна, кефти Слънчев бряг. Съжалявам, но аз вече бях на море. Отпуската свърши. Ако ще вземеш пак,
Да, така става то. Оня дръвник главния не ме пуска до бюфета, а ти искаш. Искам. Ако искаш, може и тука да остана. Защо ми е море? А? Ще ми идваш на гости в хотела. Аз ще ти идвам. Да, да. Ти за това ми мислиш? Кога ще стърчим така? Аз си рекла до втората тръба. Мими шапката ми. Кевер! Здраве. Мими, ти що не пиеш? А? Аде? Аде? Е, нали става зям? Сладък коняк, като тебе, Мими. Я да видя колко си надписал. А, моля ви се, моля ви се. Моля ви. Какво е това? Един момент. 6 коняка по 5.30. Два пъти бадеми, два пъти лукан. Леко, леко не варкай. Колко струва един коняк? 5 лева и 30 стотинки. 6 коняка по 5.30. За 100 грама. 100 грама метакса, 5 звезди. Нали това ми поръчахте? Рекох ти да ми донесеш цигари Кента. Кента, мента, това не ме интересува. Ето сметката, плащайте. Ама ще нареда с тебе. О-хо. Къде е шефа? Къде е шефа? Ти още ли се моташ по сервиза? Търсе шефа. Един коняк, 5.30. Ела тук, аз ще те оправя. Шефовете само пречат. Молим. Не си пиеш ментовката. Пикни по една метакса. И колата ти е готова. Алекси Бебов, факир. А, приятно ме, Рангел баш майстора. Да. Мерси. Ало, Келлер! Две метакси големи. Митексите. А, митексите. Наш човек. Митексите. Заповядай. Слезе. Благодаря. Какво стана с сина? Влезе ли в университета? Влезе. Е, хубаво, хубаво. В казармата. Е, хубаво. Да, виж какво сега. Утре след обед те чакам на този адрес с колата. А не може ли сутринта? Отпуската ми по болест започва от обед. Бебо, колко ще ми бъде масрафа? Ще се разберем, ще се разберем. Кажи ти, кажи. Ще се разберем, бе, ти си хубав човек. Абе, хубав, хубав, ама още един ден отиди на акере. Здравей. Шефе ви. Не е добре човек. Я му чукни пак. Айде ви, другар. Ставай, бе! Ало! Събуди се, бе! Аде, бе! Аде, другар! Нашио! Аде, бе! Аде! Аде, ставай, бе! Бе, бой ще те оправи!
Не има грешка. Айде, друга, да, айде да бутаме, да бутаме. Айде, да, там, айде, пали се тука. Айде, бутни ма. Здрасти. Малко е, бе, бати. Много малко. Малко. Стига, хайде, хайде. Човека изпаднал в беда. Вие кой ще сте му дрете? Хайде, ракет от мене. Добре, бе. Довиждане. Всичко, довиждане. Кола, москвич. 408. 408, така 56, 56. Рангел, ваш майстора. Август, така е детство, така... Ще го правим, бе. Ей, това е кола. И москвича е голяма работа. Айде, айде, айде. Да, да. Ще видиш как ще го изчукаме, няма да можеш да го познаеш. Тука малко го сбъркахме. Ама и майстори, ръцете си оставили. Съгласен ли си? Танто за танто. Ще ти дам и дрехи да не си изцапаш блейзера. Ама ако е с финна мазилка, ще трябва да доплатиш. Ама не ме кари сега да си разваля мнението за тебе. Да те задраскам ли от тефтера? Бе, му чакай сега, не се сърди. Всеки си прави сметката. Сметката е прост. Ти стаята, аз колата. Освен това, яденето и пиенето от мене. Мамо! Да? Виж сега... Кажи, да, кажи. Дай две чашки и направи една хубава салатка. С зехтинец и много оцет, като за приятел. Добре, чедо, веднага. Заповядай, баш майсторе. Заповядай, баш майсторе. А, не. В моя дом аз черпя. На здраве. На здраве. Взимай. Оние леваци в нашия сервис пускат, да речем, поръчка за скоростната кутия. А на скорост нищо им няма. И аз по цял ден блъскам. Но това беше едно време. Сега, каквото ми кажат, това е. Не ме интересува. Аз като им предложих за първите медицински линейки, те как се отнесоха с мене? Преметнали са те. Ако бях включил в рационализацията шефа, щяха и по радиото, и във вестниците. И по телевизията. Тогава още нямаше телевизия. Няма справедливост. Няма, няма. Няма. И от тогава с никакви такива. Карай си кефа и хич да не ти пук. Аз пък, почнат ли да ми правят сечено, слагам им шапката и си заминавам. Разбира се. Шапката и... А, не. Слагаме. Да. Разрязваме на кръст и я зазидвам в комина. И с Богом, Гиргино. Пуш, да се не трае. Ама номера с яйцата по-ми харесва. Какви яйца? Еми да речем, както ти мажа сега стените на тебе. И понеже нещо си ме обидил... Моят си сега. Е, да речем, де. Издълбавам, значи, три дупки в стената. Слагам три яйца и вляз ми стрията. Готово. Чак ли си? Не. Смърдита се не трае. По мое изчисление 3 години. На яйцата после навивам, защото сезоните не играят. И е целогодишно. И ти си сложна личност, майсторе. Мамо! И той бил сложна личност. Да сте ми живи и здрави.
Пък другото каквото Бог даде. Златне на мама. Няма да ни разделя ни живот. Бързо, бе! Прощавайте, но аз бързам много повече от вас. Цялата ми ваканция отиде. Ти къв си? Учител. Ух. Бебов! Спокойно! Прощавайте, Бебов, но нали аз бях наред? Върви, пусни парното. На брат ми, на началника свако. Честна дума, не сте прав. Честна дума ви казвам, не сте прав. Поискахте да оправя двойките на вашия племенник Мирчо Стефанов Бебов, оправи. Оправи. Поискахте да ви преведа онзи проспект от немски, преведал ви го. Поискахте да запиша бълда за ви във вечерната гимназия, записах я. Записа, да. Сега помагам на баш майстор. Нищо. Коли влизат непрекъснато, а моята все чака ред. Ти си наш човек, ще почакаш. Бар! Ето, виждаш. Да. Извинявайте. Моля. Ей, Бебо! Кажи, баш майсторе. Ти помниш какво ти казах? Ако не си, да ти го повторя. Яйцата! Моля? Ако че си ми симпатичен. Господи Боже, значи той и в мен се съмнява. Слушай какво ще ти кажа аз. Много са хората, малко са човеците. Аз съм човек. Да има да добавиш нещо. Абе, той даскал е човек, ама ти носи вар. Мамо, почерпи работниците. Баш майсторе, готово! Баш майсторе, готово! Хайде! Хайде! Защо не пали? Защото няма гарнитура. Ами ти нали обеща? Да, обещах, че ще опитам да направя нещо. Точно. Аз не мога да си позволя лукса да губя толкова ценно време за такава дреболия, когато цялото общество чака от мене. Когато купиш гарнитура, ще ти я сложа. Прескочи до Бургас. Там сигурно има. Аз колата как да я ще оправя?
Ама ти ще плачеш. Бибо ще ти го направи отлично. Питай него, той знае всичко. Какво става, бе, приятел? Ти за какво си? Трябва ми гарнитура. Не виждаш ли, че това е склад? Търси в магазина. Ама там няма. Няма я. Няма, защото не сме получили. А кога ще получите? Не знам. Питай Петришката врачка. Ние висим вече цял неделя. Що взе последните 10. Ако няма в Шумен, във Видин 100 на 100 ще намерите. Ей, ще те откина ушите! Не се казваш и ти откина ушите, а се казваш и ти откъсна ушите. Шоп такъв. Мамо, мамо, татко! Татко, татко, онзи пък шоп викаш и ти откина ушите. Е, онзи. Е, баш майстор. Майсторе! Майсторе! Другаря Гълъбов.
другарю Гълъбов! Ваш майсторе, какво правиш, бе? Загазих, тръгнах аз като всички хора на курорт, ама мускето закъса. Ами? А, остави другото, ами с парите ще закъсам. Щото имам да хода чак до Видин за една част. Добре, че те видях. Ясе! Разбирам те, но я съм тръгнал с малко пари, защото нали знаеш... О, ясе! Охарчих се около строежа, още повече повиках другаря Кире да ми оправи камината. Аз ви предупреждавам, госпожа, тухлите. Казвах ви да изберем по-хубави. Ама вие давай, давай. А? Да помогнем на баш майстора. Хора сме. Може пак да си дотрябваме. Човек до човек опира. Роби, прекаляваш цигарите? Аз само да почерпя. Благодаря. Е, той малкият. Прасъл. Не можа го позная. Извинете, уша. Я той... Той му е беше такъв, ама аз... Майсторе, колко ти трябват? Роби... Майсторе, ако обичаш... Абе, не обичам, ама що ме от тебе? 2046... За Петрич! Гарнитура нямаме. Кога ще получите? Чакам. А? Чакаме. Гости по вечерно време, две, едно. Кой дядовичо? Аз съм Байовичо. Праща Мадосо Габровица. Кво ти трябва, бе? Мед, восък, билки за зачеване, противзачеване. Трябва ми гарнитура. За Мерцедес? За Москвит 408. Чакай, пет! Пет. И шест. Дадено, бе, лесен си ще то оправя, бе. Чакай. Ела, мармарике, дома на... Две кафета и студена вода. Вечерно време.
спойно. И ти ли мирише нещо на развалени яйца? Нищо не усещам. Ти имаш крема. Смърдица се не трае. Прав си. Мириш. Ти ми го да бъде той. Алекси, какво правиш? Ама, Алекси, яйцата! Не ги е сложил, мошенник.